По бай Тошово време какво беше? Ако можеше да избираш между сегашната демокрация или Тошовото време, какво ще избереш? По негово време имаше само един истински символ на богатство. Джони Уокър с червен етикет. Това, което вие толкова много хейтите. Почти всяко семейство от онези години има своя история с Джони. Тази бутилка беше престиж, беше западът, беше онова, което стоеше отвъд желязната завеса. За обикновените хора Джони беше най-високата форма за подарък. За сватба, за благодарност на доктор, за най-важните моменти в живота им. В епоха, когато законът позволяваше да подаряваш само цветя и бомбони, една бутилка шотландско беше тих бунт срещу сивотата. А за избраните беше още по-лесно. Кореком, онези специални магазини, достъпни само за дипломатите. Това са магазините, които бяха най-големия клиент на Джони Уокър в цяла Европа. Над 300 магазина в България. И там зад витрините червения етикет стоеше редом до шоколадите, дънките и уредите от Запада. Тогава вносът на западни продукти беше строго ограничен. Да се добереш до бутилка Джони Уокър беше почти митологичен акт. Може би и за това, когато отворяха една бутилка с Джони, хората го правеха бавно с респект, защото в ръцете им не беше просто уиски, а парче от един недостижим свят. Сега може да ви е нисък клас уиски, но тогава е било престиж да си позволиш такава бутилка.